Уважаеми зрители, в Fire Stage фенове, при мен са едни джентълмени, известни на всички, God of Nation. Здравейте, момчета. Здравейте. Добър вечер. Къде са останалите членове? Останалите членове са Бачката. А кой ще свири? Трима, които ги знаете. Марио Николов, Тервел Дунчев и моя милост. Даниел Дилев. Да, неизвестен четвърти човек, който ще обявим сега, новия ни китарист. Поръчали сме го, към 11 часа трябва да се появи. Момчета, не е тайна, че вие изпълнявате Doom Death Metal. Този стил не се харчи много, така да се каже. Какво ви мотивира да изпълнявате точно този стил? Обич към музиката и към жанра. Това ни е просто един от най-любимите стилове музика и искаме да създаваме. Общо ето групата Autopsy ни кара да правим това, което искате. Autopsy. Много добре. Autopsy, Celtic Frost, Paradise Lost, My Dying Bride Starter. И Mortifero, поначало е нещо непопулярно в България. Си казахме защо да не го стартираме. Но вие сте доста по-тежки от изброените банди, между другото. От Крипси, от Mortiferum не мисля, че сме се. Да, тук вече стъпихме да твърда почва. По-тежки сме от Ирина Флорин, но не сме по-тежки от Mortiferum. Да. Разбрах, че готвите ново меню за нашите фенове. Да, излезна новият ни сингъл на Book of Dreaming миналата седмица. Много сме щастливи от рецепцията. Има и чудесно видео от Красимира Пейчева. Това е първата песен от идната втора тава, която се очаква, нека кажем, до година. Ще последват още сингли. 26-та. Да. Ще последват още сингли и да чукаме на дърво. 2026-та ще разкажем малко истории от Стария Завет. Как виждате българската Doom Death Metal сцена за бъдеще? Има ли някаква почва за развитие? Има потенциал, но има и много хляб за ядене. Но младата Doom Metal сцена
има много хляб за ядене, буквално Но се развива. се сещам в момента за Self-Doomed, shout-out за тях, те са страшно добри. Ние и очаквам още хора да се престрашат да свирят бавна музика. Бавна и тежка. И тъжна, и обречена. Защото виждаме, че има интерес. Да. Има търсене, няма предлагане и съм убеден, че с таланти като цялата нова вълна, като групи като Фантом, като Certain Demise, като Self-Doomed споменахме, тя е бъдещето на тази сцена, тя е това, на което ние разчитаме. Да, има потенциал. Има потенциал, плюс това си е музика за ценители, за хора с определена душевност. Да, нишово. Да, така че не търсиме пълни стадиони, така да се каже, предполагам. Не, че е лошо, но... Да, пълни кръчми, не стадиони. Да, да. Момчета, да пристъпим към същината на въпроса. Gods of Patience. Кой е този гад? Кой е Ancient? Слушаме първи албум, може да кажем Плеядос. Така? Нашият си бог на злото, който ни беше като емблема за първи албум. Но реално това е името е вдъхновено от песен на Paradise Lost, както знаеш като голям фен на албума. Просто името намеква за тематиката, по-скоро. Не се фокусираме съответно и Марс Ултур, споменаваме, така че са много The Gods of Ancient. Да. Първи албум споменаха Плеядос, нашия си измислен, също Марс, богът на войната, във втория предстоят едни и други. Ние сме само едни пратеници. Абсолютно. Добре, това може да го кажем във втория албум. Стартираме с боговете на старата арамейска религия. Това са Нергал, другите вавилонски и бавно прогресираме към раждането на християнството и Новия Завет. Каква е целта? Образователна ли? Не, разказвателна, ние сме просто бардове. Да помним коледите. Да.
Абсолютно. Но много метал в Стария Завет. Да. Защото като цяло метала, предполагам всички са съгласни, е един бунт. Трашерите против конспирациите, блековете против християнството. Абсолютно. И в целия ни втори албум е един бунт срещу християнството. Ето тук дори аз бях Целият, да, защото той е Стария Завет, когато владетелите искат тяхната си езическа религия. И не им харесва това навлизане на християнството. И общо взето целият албум, 7 трака, всяка една песен е бунт на различните владетели. Първият го чуте, Набуко, това е Набуходоносор. За другите вече ще трябва да изчакаме. Само толкова ми е позволено да кажа. Добре, значи тайните трябва да ги има. Защо пеете на английски? Отдавна искам да ви попитам този въпрос. Да, това е чудесен въпрос. Знаеш, че обичат да ни питат. Така ли? Да, защо пеем на английски? Пеем на английски да сме по-достъпни, не само световен мащаб. Абсолютно. Също така, имахме много голям аспект от първия албум с българска история, Хан Аспарух, Хан Крум и Хан Тервел. И много важно беше за нас да се разбира и в чужбина за какво говорим, за нашата история. И именно тази достъпност, която предлага английски. На някои хора не им харесва, но това е нашето разбиране. Това е до харесване. Да, и чисто като вид родолюбие и така нататък, но за нас дадохме едно интервю за някакъв подкаст от LA и на английски разказвахме за Хан Крум и за Хан Аспарух и хората разбраха. Нямаше да се случи ако беше на български. Просто отдавна искам да ви питам, явно и други са ви питали, нали? Ето, е интересен въпрос. Да, всеки път въпрос. Да.
ти е лежанката? Чакай сега, лежанката ми е слаба. В момента повече от 90 някак да стане. За да има концерти на Гоци, да няма конкурси. Да не съм правил. Тройки, примерно, на 90. Тройки. Ти тренираш и Последно време не ви стига. Но има домашен фитнес, просто. Всето е еднакво за всички приятели. Имам... Ти стига. Днес ще разкрием една изненада, поради която не ми остава толкова свободно. Да, добре. Чакат ни още много позитивни новини, свързани с групата, но да, днес сме се събрали на 5 години юбилейен концерт на бандата. Ще разкрием новия ни китарист, ще разкрием голяма част от втория албум и ще разкрием още една новина. Да, голяма новина между другото. Това ще бъде последното ми шоу за много време, но причината е позитивна, защото нашия Румън Тево ще става баща! Днес, освен изненадите, какво друго да очаква от вас? Абсолютен апокалипсис. Това е. Няма как да го крием. Това, което ще се случи, с нас да е Господ, да се навием да го предпостоим за 10 години, ако ги докараме. Но, меко казано, юбилеен пир. Доколкото разбрах, все повече думи, все повече фюнерал дори може да се очаква от вас. И също времено много повече Black Metal. Black? Да. Това е също една тайна, която можем ли да разкрием, но втория албум вече става Black Dead Doom. Защо? То си личи в новата песен, си личи изписан. Да. Ами, защото сме си блекарчета също така. Да. Харесваме го и просто по някакъв начин чувството, както в Realm Unknown, първата ни песен от първия албум, от много бавен дум изрежеш на невероятен норвежки блек, звучи страхотно. Поне за мен, моето мнение не е меродавно, защото аз харесвам предимно отвратителни неща. Чувал си, предполагам, Норд. Той е Black Doom и жесток. Абсолютно, и има много банди. Акараш, не знам дали ги знаеш, невероятни, просто дава още повече възможност. И да, със сигурност втория албум има много повече острие и бързина от първия и същевременно е и по-бавен от първия. Все по-големи крайности. Да. Сега един въпрос, който аз задавам на всички, защото не съм водещ, мога да си. Този въпрос, който задавам, в случая може би е малко глупав, защото си има предвид кои питам, но е атеисти ли сте? Не. Да, ясно, че не сте, но дай малко по-широко така. Какво вярвате? На кой се молите? Аз съм практикуващ православен християнин. Да. Аз съм агностик. Той е Не съм вярващ. Агностик. Това беше това. Има, ама няма. Има, ама няма да. Да, Няма да. Виждал съм, ама няма. Ясно. Практикуваш православен християнин. Това практикуваш. Може ли да обясниш малко по-така? За зрителите. Да, изпълняваш канона.
постиш. Старая се, да. Да. Старая се. Това е много добре, това е буквално българско. О, къде стъпих криво. Ами, момчета, благодаря много. Ние благодарим. Ние благодарим. Много добре се получи поне според мен. Ние сме Gods of Ancient, гледайте Fire Stage, за да не викаме древните.